И здравейте хора, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате и нека променим показателите на много по-добри. Виждам, че не абонираните от вас са 96% от нашата гледаемост. Нека да подобрим този процент и го смалим. Да видим дали ще успеем. Включете си нотификациите и приятно гледане. До скоро, приятели! И здравейте хора, аз съм Електрик. Добре, сега следващия епизод на Майнкрафт. Нека да играем. Така, имаме от кокошките от миналия епизод, който убихме. Така, имаме този пясък и кактуси, които можем да се засадим ето така. Имаме също доста добро количество храна. И сега да влезнем при кокошките. Да, имам 5 яйца. Ама на късмет, не се излюби нищо. Така. По-добре да приберем тази храна, която няма да ни трябва. И нека да легнем да спим. А то става ден. Значи отиваме към селото. Като ви обещах, че във втори епизод. Само да си спомня на къде беше. Ако не греши, трябваше насам някъде. Да, ето го пред нас. Да го разгледаме. Какво представлява. Само да се ресна чънковете, че нещо хора. Не ми зарежда, че това не ми харесва. Така. Виждаме. Селото е доста хубаво. С акациево дърво. Понеже е в такъв байом. Доста... О, има и котка. Има и котка. Вау. О, селените спът се още. Вау. Те селени изглежда нямат работа. Те не са фермери. А това е... What? Сега. Аз мисля да се прибера, защото става вечер. А чудовищата вечерта са ужасни. Тук има ли някой, който да спи? Едно ясно не мога, затова трябва да прибегна до вкъщи. Ако можех да. Ще легна на място на някой селянин. Понеже ще се стои вечер. Ще дигнем някой селянин, примерно този. Извинявай, ама трябва да легна. Виж, вече не ти трябва. Охо, имаме акациев саплинг. Да видим градинките как са. Скрежда скоро са обрани, понеже няма нищо засято. Много интересни къщички между другото хора. Малки. Хляб има. И каски. Това какво е? Това е печен камък. А, ето градинка, която може да отскубнем. Може да се вземем. Така. Да се съберем, каквото можем. Така. Много странни са. Това е библиотекар, ако не греша. Камера у някое зайче. Тук е както си някакви. Оу,
Интересно. Две врати. Така. И сега мисля в този епизод да се направиме и другите за ограждения за животните. Така. Малко да хапнем от хляба, да видим има ли подобрения по... О, мисля, че храни по буча и половина. Да. За да можем да спринтим и да се преберем по-бързо. Така. Видяхме това село, което доста ми хареса. И ми хареса, че има доста овце при нас. Ще трябва май да отида за камък, за да мога да ги привлека към нашата къща. Беше малко село, но пък ми хареса. Ох, колко яйца има пак. Това ще се направим тук с този камък. Ето така да мога да влизам и да излизам по-лесно. 4 яйца. Едно тук, едно там, едно тук, едно там. Сега ще излезна. Не дърпам се. Така. Излезнахме така. Имаме доста храна. Камък имаме 11,5 направени огради. Това ще направя на айрон кирка и ще отида да копая малко отбързо за разни ресурси, понеже нямаме почти никакви ресурси. Така малко искам да си крафтна факли. Това дърво ще си взема за факли. Добре, тук нали още това е за помагане, защото няма така че няма факли. Сега искам за пръчки, къде са пръчките. Така. Както и да е, стигат ми за сега 8 факли. Приберем другите неща, които няма да ми трябват. Всъщност може хора и каменната кирка да използваме първоначално. Идваме в тъмницата. Ето помните, че първият епизод още реших да сляза да разгледам. Само да проверя на кое ниво сме. Мисля от фактите да ги чупя, понеже не съм в толкова много. За да можем да... Сега ще трябва да счупим тази факла. За да сложим по-надолу. Така. Мисля, че тук все още няма какво да намерим. Но пък за камък. О, от този камък намерихме. А как беше? Диорит. Те бяха различни. Диорит, меорит, там ли бяха. Така. Сложа факла, пък горната да изчупим. Въпросът е хора. Така да можем да копаем, че да намерим нещо, не е напразно да си хабя кирките. Ето тази скоро ще се изчупи. И ще трябва да я... Ето. Доста надолу съм слезнал, доколкото виждам. В тъмното всичкото се вижда в като руда. А, сега вече ще сме по-бързи с копането. Защото сме с такава кирка. Айран. Добре, май няма да имаме късмет с тази мина. А, айран. Колко ли ще бъде? Еми, 5. Хора, с тези факли я да си ги държа с другата ръка, да мога да си слагам. Ще гледам хора да не чупя напълно
тази кирка. Понеже няма да... Опа! Чупихме грешен блок. Тя пък е в другата ръка. Хора, когато изхъбя всички факли, ще се приберем. Понеже искам да се взема и животни, крави и овце. Сега главно следна за камъка. Ето и другия вид камък. Гранит. Добре, то да пръскахме дразни. Също трябва да се сърка, за да не си хъбе кирката. Хайде тук вече да започва по голямото. Доста кол, което ми харесва, ще го използваме за факли, примерно, ако слизам тук долу. Доста голямо находище на кол. Само да проверя на кое ниво съм в момента. 11-то. Значи още малко ще трябва да покопаем, за да стигнем 11-то ниво. Така. Ето така. Сега сме на 14-то. 12-то. 11-то. Така. Я да проверим. Вече сме на 11-то ниво. От тук вече може да се разширяваме. Но това вече ще продължим другия епизод. Понеже сега искам да отидем да си направим местата за животните. Фермата също да погледна как е. От миналия епизод, която оставихме, е да отидем малко да посъберем животни. И после ще се върнем. Така, имаме доста камък, който ще взема. Също и теб ще взема. Мисля всички да го направя за поне горе-долу всички. То целия ще отиде, то се е видяло. Имаме два стака. Сега тук ще е за други животни, ще видим за кои. Хора, предлагам да е много голямо. И после само да го... Комай ще е широко, пък ще... Ще видим, хора, няма да е нещо стандартно. Когато нормалните, понеже трябва да събирам дърт, а пък не ми се занимава. Така. Нещо е такова, искам да е по-разчупено. По-интересно. Ще се затревам с пречка. И ето там, ето така. Сега естествено от тебе няма нужда. А не, хора, това може и за две животни. Ето така, ако го разделим. И примерно едното ще е за крави, другото ще е за овце. Хубаво, че взехме от онази ферма малко уит, за да мога да направя, да ги привлека всъщност животните. Пред това няма да ми трябва тук. За сега толкова ще са големи. Не мисля, че са твърде малки. Даже айде да не кажете после, че е нестандартно. Ще изчупим те от двете страни. Така, тук ще е входа.
Само вратички трябва да направим. Мисля, че за дърво ще трябва да отида обаче. Фермата доста добре върви. Ще мога да се привлека за сега само крави и овце. Така. Толкова мисля, че ще ме напълно достатъчно за момента. За да можем да направим две вратички. Така, нека да ги направим на пръчки. От пръчки вече да ги направим на за пръчки не имам за. Те нали стават 4. Но да, бъдето пък иска 4 на вратичка. Обаче мисля, че за кравите и за тези ще трябва малко повече, затова тук хим ще оголениме. Ето така, то ще се стане на трева. Ето така. Така. Разменяме. Така, колко овце има, а колко крави има. Хайдела. Това ще е малко по-разтоварващ епизод, няма да е... Хайде, лаче ще сте тука. За сега мисля малко да се събера. И после да ги размножавам ли, ще видим как ще го направим. Така... Лаче тука, краво. Ела, ще те вкарам при твоята приятелка и можем даже да ги размножим, понеже имаме доста уит. Айде, ела. После доста овце, повече овце май ще имаме първоначално. Да ги размножим и да излезнем. Ех, каква голяма глава е тази крава. Хайде, овце. Така. Да мога да ги вкарам аз където ще са те. Дори и тях мога да размножа. Мисля първо да ги отцветим. За да ги размножим. Така. Трябва да видим какви цветове може да използваме. Жълто. Синьо. Понеже имаме доста сини цветя. Жълта и синя. Ще са двете овце. Сега да ги отцветим и да ги размножим. Айде. Видим. От тях стана жълта овца. Охо, колко много овца има. Ето там. Много хубаво хора. Сега имаме доста овце. От тук виждаме една мина. Ако не остане време, ще отскочим и до нея. Но в тази силата ще се оставим сива. Така. Айде. Идвайте с мен. Чънковете защо не ме зареждат? Ето така да можем да ги... следиме. Така. Айде, айде, айде. Дълбни се, бе.
Маля, с тези 4 овце хора много трудно ще ни бъде. Опа. Вървят като какъв товарен влак хора. Айде. Не, не, не. Хайди вътре. Хайди. Защо се бутате сега? Коя да мине? Няма врата. Хайди. Така. Хайди, хайди, хайди. Така сега. Да ви размножим. Ето така. Имаме вече и сива овца. И надявам се хора, ако ви е харесал клипа, харесайте го, абонирайте се и ще се видим скоро. Аз бях Електро и до скоро.